Скъпи гости, уважаеми зрители, ladies and gentlemen, вие присъствате на официалното завръщане на екипа на Куко, Каналето и Хъшове в национален ефир. От името на целокупния ни екип изразявам нашата скромна надежда към ръководството на BTV, че този път времевия промеждутък между нашето поредно завръщане в ефир и неизбежното ни изгонване ще бъде по-тълъг. Разбира се, без да се прекалява много с нервите и търпението на държавното и партийното ръководство. В заключение бих искал да посоча, че наистина времето е тяхно, но днес ние всяка вечер ще има открадваме по един час, който ще бъде само наш и ваш, защото утре започва от днес. И на последно място, по вечерен ред и по значение, стои изконният тоталитарен и елитарен въпрос. Кой ще бъде водещ на шоуто на гражданина Станислав Тодоров Трифонов? Да не губим време и да видим името на избрания. И така, аз имам една катедра тук. Това всъщност е моето работно място. Ето, то е обозначено даже. И така, след приключване на ръчното преброяване в щата Южна Плевенкота, избраният е... Ох, не мога да повярвам! Слави Трифонов! Благодаря. Благодаря. Добър вечер, господин Трифонов. Браво! По традиция, най-хубавия от Куко Бенд посреща с хляб и сол. Благодаря. Благодаря. Оп! Стърки. Оп! Прекликнете малко. Оп! А да ви сладко. Помните ли мен? Горчето. Дето от закупър. Ча, да знае. Нема ли помниш мен? Ей, пази Боже, дълго да прогледа. Сега сетих ли си? Аз съм. Долу, долу. Ще се подържите ли питката, защото аз съм приготвил един стар политически български ритуал. Много ви моля с тази ножичка да ми отрежете лентичката, с която да му обявите за втори водещ! Честито! Това ли беше ритуал? Можем да повторим от някъде, ако... Не, не. Има ли звук? Дами и господа, с това обявявам официалното откриване на откриването за открито. Не знам дали помните, но въпреки, че изглеждам млад човек, аз ще ви припомня. Преди 2 години ние издадохме един албум, който се казваше Девети трагичен. И аз тогава сега ще дойде времето, и то дойде времето, да ви представим новия ни албум, който се казва Десети победоносен. Пролет покъна, пролет покъна, ние не... Ние не, вятър духна, ние не, българска душа, можеш и разбра, що се радва, що не плаче, а се радва.
Добър вечер, уважаеми зрители на BTV. Здравейте ви, скъпи гости, тук. Благодаря ви, че сте толкова експлозивни, толкова реагирате на нашето появяване. Добре дошли в нашото студио. Надявам се да се чувствате удобно тук. Както и вие предудобно, да се чувствате удобно и вие пред телевизионните екрани. Още повече, че от днес ще можете да ни гостувате всяка вечер от понеделник до петък, когато пожелаете. Намираме се в централния студиен комплекс на BTV. В централна бившата зала 12 на НДК. Отсреща са новините на BTV. Вие не ги виждате, но те са само зад една преграда. Там работят новинарите, които... Също си искали да ви кажа нещо като новините на BTV. Внимавайте. На деня, звука дойде. Шегувам се. Също с най-големия гаф на BTV не е технически, той стои пред вас. Благодаря. Така се е случило просто. Грешки са направили, гаф ще я поправят. Най-големия гаф на BTV не е, че нещо не тръгна, а че нещо тръгна от тая вечер, при това със звук. Надявам се, имаме ли звук, извинете. От апарат сигурно имаме. Сега много хора се питат дали ще издалим или няма да се издалим. Не се затормозявайте, не си задавайте излишни въпроси. Както казват в БНТ, ще видим, нали? Единственият, за който съм сигурен, че се издъни, това е Годжи, но няма да го коментираме, както е казал палачът на жертвата преди да изпълни присъдата, казал и е горе главата. Така че ние ще бъдем в положение горе главата и не защото сме горди, а защото когато положението в държавата е да си душията в екстременти, най-добре е да не навеждаш глава. Така, тук ми е удобно. Чувствам се добре, чакай да си дръпна сакото, че един друг телевизионен водещ му висват раменете така. Така съм добре. Чувствам се като млад кум на сватба. Уси най-важният, пък не ти дават да пипаш булките. И сега основният въпрос пред нас, като едни изтъкнати политически сатирици и социално ангажирани хумористи, е две точки главна буква. Ще пипаме ли ние булката сега или няма да я пипаме? Ще я пощипваме ли или само ще я гаделичкаме? Ще я сменяме ли или пак ще се женим за нея, то още 4 години да ни пие мозъка? Ей, сега ще видим кой кум, кой сват, кой на булката коалиционен партньор. Много неща станаха, много вода изтече, много бомби гръмнаха, много пъти падаха визите и ни вдигаха кирливите ризи. Въобще животът е една еволюция, както казват някои наши политици, чрез полюция към еволюция. Но едно нещо със сигурност се случи за пръв път у нас, а още по-сигурно е, че ще е за последен. Това е публичният регистър на имуществото на политиците. Като надзърнах там, имах тази възможност, този публичен регистър, достигна до следния мисловен извод. Право, господин Трифонов, за два месеца много сте напреднал умствено. Това е някаква... Ага, коментар. Няма значение. Забелязах, че публичен регистър е като публичния дом. Защо? Първо, и двете институции хем са публични, хем са тайни. Второ, и в двете има съмнителна хигиена. И трето, и от публичния дом, и от публичния регистър излизаш силно облегчен и леко засрамен. Не може да си представите какви работи има там. За регистъра говоря. Нали? Там пише, че гражданката на света, реализираната канадска мечта, госпожа Ева Соколова, е спестила и спастрила скътала също така 3000 долара от стипендии. Браво, това е спестовница. Това са традиционните български добродетели. Но има лека неточност. Според мен госпожа Соколова има го предвид. Не ги е спестила от стипендии, защото като има предвид възрастта и на това нещо вече се викат пенсии. Но това не е всичко. От публичен регистър става ясно, че романтиката днес е в командировъчните, защото според регистъра премиерът е спестил 15 228 долара от командировъчни. Не знам дали знаете, но Социалното министерство обяви, че 1 долар на ден е прага на бедността. Значи, какво излиза от едни най-прости сметки? За да спести 15 228 долара, премиерът Костов е живял 42 години, 3 месеца и 16 дни в бедност. И... Сиромашия... Бедностия... Както казват Министерски съвет, сиромах човек жив Костов.
Но стига мъка, нека продължим по темата за сиромак номер 1 на републиката. Оня ден по новините на BTV, аз ги гледам редовно, той, премиера, каза едни неща, които ме покъртиха и аз така сега се накъртих до дъното на емоционално изтерзаната ми душа. Какво точно има в предвид? Колеги, видеодоказателство номер 1. Регатата да не се превръща в конвой. Ние пък не искаме конвоя да се превръща в керван. И за разлика от арабските кервани, които върват, когато кучетата ги лаят, нашия да спира непрекъснато при излайването на което и да било куче. На което и да било куче. И така, за тези, които не са чули, господин Костов каза, че нали, кервана си върви и няма никакво значение кучетата дали лаят или не. Нали, кервана си върви, кучета дали лаят или не, това не е толкова важно и какви са тия кучета. Освен пример, значи керванът върви или по-точно не върви, защото кучетата ви лаят. Така ли? Аз недоумявам, защо вие не обиждате на лай? Може пък да не знаем как трябва да се лае правилно. Та белки им керванът да не спира. То на калпови камили кучетата им криви, господин премиер. Аз сега не знам вие дали ни гледате. Не знам дали ни гледате, обаче утре ще ви кажат. Нали? Така че, как точно трябва да се лае, да чуете? Може би по-героично трябва да се лае, като немска овчарка. Ау! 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 Или така, както Дакел на Соколови с разбиране за сложността на преходния период. Ап! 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 Кога ще папка ми сега? Ау! Ау! Тя да видим Георги как лае. Георги, а тебе да чуя, дай сега излай един път, като един стар криводолски пес. Има ли нужда? Да, има нужда, излай, ако виж. Хъш, хъш! Бездарно, Георги. Бездарно, да не се те кастрирали от общината. Не, оставиха му осъмидител. Това не е някакъв криводол... Това не е някакъв криводолски пес, а криводолски кокомяв. Това е мъжкият на кокомявката. Не мога да разчитам на тебе, мога да разчитам на някой друг, дали някой от публика ще ни помогне. Господин Рядко, вие бихте ли излаяли, извинявайте, дали може да се справите? Ми като такъв, който може да спре кервана, бихте ли излаяли? Господин Рядко, не ви чувам. А, да, благодаря, да. Благодаря, господин Рядко, да. Лая, добре. Кокобет, три и... кого лаете вие, бе, кого лаете? Работодателя? Не надо, не надо. Така... Да обобщим лаянето, значи какво се получава? Получава се това, че както казват политолозите от Пампоровец, няма чуваемост. Уважаеми господин премиер, това вече не е мълчанието на агнетата, това е вече лаят на кучетата. И дано керванът ги чуе, защото кучетата лаят, за да предупредят, че идват вълците. Сега ще трябва да замажем малко положението, защото да не... Много така прозвуча, да не се изплашат много от BTV, с някои светски размисли. В смисъл за света, като казвам светски размисли, преди света. Както казват колегите новинари от BTV, проблемите на Лихтенщайн. Каквото и да кажем за Република Лихтенщайн, все ще е малко. Защото тя е една малка държава. Деца казва две къщи с трансформатор. Но Лихтенщайн вече имат нов ръководител или по тяхному нов велик херцог. Това всъщност не е толкова важно. По-важно е, че този нов велик херцог има от 5 деца и то от кого? От някаква кубинка. От кубинка, бе? От кубинка. Една кубинка. Но я правим малко прическата тук на кубинката. Да изглежда добра. Ай, тук все едно се плези. 5 деца малко са поумърли. Не се обажда, ако вече. Така, в тая връзка една от нашите първи дами, която помолих за коментар на този факт, пък ми каза следното. Голяма работа, имал деца от кубинка, аз пък имам две дъщери от един абсолютен цървул. Ако можех да избирам, бих предпочела да съм малко по-висока, да имам зелени очи или може би кафяви. Но усмивката си харесвам. Новата избелваща паста Сигнал съдържа перлит, естествена система от минерали.
премиер лайн. Живей си живота! Всичко тече, всичко се променя. Дори нашето шоу тече, дори то се променя. Сега ще ви разкажа нещо лично. Когато бях малък, нямаше кабелни телевизии, нямаше BTV, даже и БНТ. Не беше БНТ, ми просто БТ. БТ. Понеделник даваха телевизионен театър. Вторник даваха чешкия сериал Болница на края на града. Нещо като клиника на третия етаж, ма по-хуй говорят на чешки. В сряда имаше кубинска комедия и реклама на жълт швеб с златен портокал, произвеждан от социалистически тикви. Нали си спомняте какви сенки имаше на дъното? Е, такива, от портокал, можеш да ги люпиш, такива. Златен швепс. Имаше там един вид, дали искам да пия швепс, жълт или бял, и той отговорил, няма смисъл. Нали въобще? В четвърта гледахме мелодия на годината. Какви години, какви мелодии. Може и с текст, нали? Свири, свири, штурче, ах, подлодявай, нали? Макар да казват, това не мога да го изпея. Всички, че... Не мога заради кия ромари. Штурчите, добър. Така, някаква шега. В петък Георги ще ме подсети. Какво имаше в петък? В петък какво дах вечерта по БТ, по националната телевизия? Момент. Не думай. А секунду. Зви сука. Точно така. Имаше и друга. Така, 17 мига от пролета или казано по друг начин, имаше съветски екшен. В събота имаше еротика, шарено котле и балета на ГДР. Ини бедра, ини пера. А! Супер беше! За тогава, не? Сега има други работи. Нали, ТВ 1000, там, какво беше? Хикс, Хиксел. Не, че ги гледам, просто... Не, просто знам, че ги има. А всяка неделя, Георги, какво имаше? Розовата пантера и инспектор Дюдю? Не. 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 Уважаеми зрители, дълго мислихме кого да поканим за пръв гост в нашото първо шоу. Искахме да поканим някой, който не се е показвал никъде. Или да поканим някой, който не е искал да се показва никъде. Нали, знаете, като на Игнажден. Който ти влезе първи в къщата, така ще ти върви през годината. Макар че в предварителния ни разговор този човек ми каза, че най-важното е не кой ще ти бъде първият гост в предаването, кой ще ти е последният. Но въпреки това, ние си мечтаем нашата телевизионна съдба да повтори неговата. Изключително съм щастлив, че първият ни гост е една личност, в която се преплитат митичното и мистичното, легендарния водещ и журналист, човекът всяка неделя, Геворг Геворкян. Вечер. Много си любезен. Много съм любезен ли? Благодаря ти за думите. Моля, това е най-малко. То са такива думи, то направо човек да си тръгне. А между мога другото... и да не съм толкова любезен. Да те питам, ако си тръгне, какво ще правиш? Няма да си тръгнеш. Давай. Не си такъв човек. Ти си точен човек. На срещата, която имахме, за да уточним дали ще дойдеш на нашето шоу,
ти закъсня с една минута и се извини, че си закъснял. Това означава, че след като си казал, че ще бъдеш тук, ще бъдеш тук. Да. Ема как го казаха. Така, за нашите зрители сигурно ще е интересно, защото ти, нали, на ти можем да си говорим. Да. Да, ти 10 години си се показвал на, на телевизионен екран, сега ти е за пръв път. Как се чувстваш? Абе, интересно. Абсолютно. Но пулса е ускорен. Аз предвидливо взех един релани от 5 мг. Така помага, че съм готов, давай. Има едно друго золофт, много помага също. Не го знам. Това по-силно е малко, но и то помага добре. Освен, че не се показваше по телевизията, дори когато имаше архивни кадри от всяка неделя, теб те закриваха с черен бланк. Какво се опитваш да скриеш всъщност? Ами нищо не съм се опитвал да скрия. Е, лъжеш се. Виж какво, работата е в това, че когато си станал част от една легенда, всяка неделя беше една легенда, трябва да знаеш кога да спеш. По този повод сме записали една анкета, предполагам, че нямаш нищо против да видиш. Тя е записана от... Ние също имаме една легенда при нас, Евтим Милошев. Сега искаме да видим една легендарна анкета. Колеги, видео. Ало, да, господин Кеврокян? Да? Да, точно една анкета снимам сега за тебе пред шедравана на президентството. Да, направо там. 4.15, точно така. Какво сте чували за него? Какво съм чувал за него, че се появявал някога. Че някой го бил виждал. Така никой не успял да го хване. Ама какво сте чували точно за него? Ами, почти същото, което всички. И какво е то? Че е чудовище, което се появява от време на време. Пред различни хора. Малко хора са го виждали, може би никой не го е виждал. Ако го срещнете, да, какво бихте искали да го попитате? Какво бих... Ами защо толкова дълго време се е крил от хората? Дали живее някъде в дълбоки пещери или нещо такова, да кажем. Вие лично какво сте чували? Ами че хора са го виждали, някаква огромна риба, на различни версии има. Изглежда като дълъг дънер. Представям си го като... Тази... Добрите динозаври. Вие чували ли сте за Кивор Кеврокян? Да. Много отдавна. Каква е представата ви за него? Един интересен журналист, обаче скоро не се явява по екраните на телевизията. А защо го свързвате с чудовището от Лохнес? О, не, в никакъв случай. Това са два дни разговора. Съжалявам. Изрежете го. Добре.